апаратура. Чакайте. Към колко часа ще е удобно? 7:30. Съм на крак. Рашков, Да. ти какво разбираш под сексуален тормоз? Ами под сексуален тормоз, господин Талев, аз разбирам повтарям, 20 годишни да те хванат и тормоз. Те на минимум тормоз. В такъв случай Хепнер трябва да е най-тормозеният мъж в света. Да. Това, Рашков, не е сексуален тормоз. Сексуален тормоз е, значи, принуждаването на някого към сексуални действия чрез използване служебната или материална зависимост на лицето. Така. Какъв е проблема и защо се обърнахте към нас? Обърнах се към вас, защото знам, че вашето предаване винаги показва истината и не остава нещата така, но вие ги проверявате и следите за по-нататъчното им развитие. Аз съм студентка четвърти курс в момента в факултета по журналистика и масова комуникация към Софийския университет и бях обект на сексуално изнудване от моят преподавател по телевизионно студио Борис Ангелов. Да разкажете по-подробно как стана това? Значи, изпуснах лекциите си първия семестър, понеже бях извън страната. След като се върнах, веднага го потърсих, за да го попитам как мога да си наваксам изпуснатите занятия и съответно да получа оценката си. Той ми каза, че мога да участвам на лекции с студенти, които имаха занятия в момента. Тръгнах да посещавам тези занятия. На третия път той ми каза, че няма смисъл да ходя на лекции с тях, че възложи ми друга задача да правя филм, който обаче трябваше да правим заедно. Свърших моята част и когато дойде време да го обсъждаме по-нататъчното развитие за филма с него, той ми каза, че не му се занимава с това и започна да ме кани на по чаша водка от тях. Обясни ли той конкретно защо ви кани в своя дом? Да, принцип трябваше да правим монтажа за филма заедно, но след като аз описах материалите и трябваше да съставим план, той ми каза, че не му се занимава, че предпочита да го обсъждаме на по чаша водка. По-нататък ми каза, че филм няма да се прави, защото няма време и не му се занимава и ми каза директно, че единственият вариант да бъда оценена е да му отида на гости. Директно ми каза, че ме харесва, иска да се закачаме и че друг вариант да получа оценка и да бъде изпитана няма. Какво губите вие, ако не получите оценка от този преподавател? Ако не получа тази оценка, аз не мога да завърша образованието си там, не мога да се дипломирам. Тоест, за да се дипломирате, вие на практика трябва да се стигне, образно казано, до това да се продадете, нали? Да бъдете... Ами, какво да ми кажа, има нещо такова. Бях изумена от това, което той ми предложи. Наистина бях много изненадана, не го очаквах. Смятам, че това е недопустимо от страна на един преподавател да прави такива неприлични предложения и фактически той ме изнудваше. Това е много скандално. Това е факултета по журналистика. Вие обърнахте ли му внимание дали си дава сметка за това какво прави? Или е пълен непокис и се случва и на други студентки да предлага? Не знам, имат... Имам информация и съм свидетел как прави неприлични предложения на други мои колежки. Когато говорих с него, му казах, че за мен това е недопустимо, че не мога да си позволя да направя такова нещо. Той ми казах му, че това е незаконно. Той ми каза, че не го интересува, че никой не може да го контролира, никой не може да го спре. И след това му казах, че мога да се оплача, да разпространя какви предложения ми прави, но това не го изплаши по никакъв начин и ми каза, че никой няма да ми повярва, ако се оплача. Няма да ви повярват. Ние от господари на ефира просто не можехме да пропуснем срещата с господин Ангелов в факултета по журналистика и масова комуникация. Заснетото е толкова фрапиращо, че направо не е за вярване, но е истина. Няма да ми остана без оценка. Но там отиват нещата. Това, което искам е да се измисля на някакъв начин да бъде изпитана. Не мога да се позволя да повтарям, трябва да завърша тази година. Дава да отиваш на вариант, целта оправдава средства. Аз, както вижда, съм сериозна, дошла съм. Аз си казах, че няма да Интересувам се, питам те. Няма да се реши въпроса. А къде ще ми се реши въпроса? Къде навънка може да ми се реши въпроса? Като е възникнал в факултета. Хубаво, значи тук нямаш вариант. Каквото няма? Сол е възникнал. Тук не може вече да се реши. Явно бавно загряваш.
Бавно приемам предложение, явно. Така ли? Така ли? Какво? Бавно приемам предложение. Не, бавно заграя, за какво става въпрос. Ако искаш да ти извадя в тази година, аз на колко хора не съм написал бележка по тази причина. Вчера дойде едно момиче. И ми съжалявам. Не прави някакви покани. Само мен. Никой друг не ти има на гости. Да, редовно ми идват на гости. От факултета за студентки. Да, и студенти. Аз причиних, че с тебе ще ми е интересно. И това ще им късна сме. Славям. Ти какво мислиш? И това си лапим. Защо отивам на гости на слава? Седне ми се пуснем някой кинце да гледаме. Ще спуснем душите. Дамата ми каза, че това е причина да ми пише оценка. Кое? Ако дойда. Ще си лафим, казах. И ще се разберем с лицето. А като ударя едно вино, може да ми дадат други идеи. Тоест в един момент аз се откажа да те кажа. Откажа да ми канеш вкъщи. Нали ще се откажа, да. Кажа, край. Тогава вариантите стават нулеви. Абсолютно. Но в крайна краща, пък може да си помислиш. За кое? Как точно да поставиш? Стига само аз съм ти предлагал ради работа. Предложи и ти нещо. Каквото ми предлага. Не е ти проблема, ти какъв зора ще ти го напиша. Кажи какъв ми е зора да го напиша. То да го направя. Мисли. Какво сега? Не попай. Мисли. Какво? Радвам ти се. Аз тук не съм много радостна, аз съм притеснена. И все по-притеснена ще ставиш, защото в един момент ще спра да говоря с него въобще на тази тема. Озрявай ме, по-момиче, озрявай. Защо? Мисли, дейте, разбирай до главата си. И така ли Виждай хубавите и лошите неща. да успея в живота ли? Включително, това е може би етап. Значи не в такива работи. Жените как могат да успеят по-добре в живота, но... Е хубаво за мен специално. Щом си го чувала, значи го има в Зара. Защо мен реши да ме каниш? Така ми иде. Защо точно мен? Ти защо не ми даваш домашен телефон? Защото рядко се задържам вкъщи. Да, рядко се задържа. Потресен съм. И аз, често казвам, потресен съм. Направо. Ти пращаш детето си да става журналист, а то гледа какви хора го подготвят за журналист. И по какъв начин, Тане? По какъв начин? Просто. Но това съвсем не е всичко, скъпи приятели. Утре преподавателят Борис Ангелов ще стане още по-така настоятелен. Ма това има ли го в учебния материал? То и това го няма. Кога ще ми дадеш на гости? Да идвам на гости. Ние сме се разбрали, че моля ти се уморяваш ме, не дей, че ме ядосаш. Добре, ама какво ще правим на гости? Да ми ще видим какво става. Какво ще стане? Ще стигне ли до цунки? Ще видите утре само в Господарен ефира. Повярвайте ми, този човек няма никакви скруполи, така ли е, Тане? Да, абсолютно, скъпи приятели. Ако и вие сте жертва на този преподавател, ни сигнализирайте на 946-33-27. Или в интернет адрес господари.com. Гледайте ни след рекламите, за да видите триумфалното завръщане на...